лайк, да не онадвам. Я Инстаграм. Да не промашам. Ljubavi. Ajde, Eme. Ама Емето нема мен да ме фане. Защо не иде? На Далибор трябваше да дадеш. Леле, гъзо ми е мокър. Кажа ти бе. Айде, Йоко, чекай да не се ти измачка. Гази се. Кай си, бе, Йоко, бе! Чекай си, про. Ще фанете корона, бе. Абе, мина. Йоко, после колко време се гушкаме. Да се бавим, ще миска. Маче, а да му опнеш Я една... не сакам да ти трябва ме шишеш. Ако дете шо, кой е? Сакам трябва да ме шишеш. Твои стрикице. Да. Знаеш що? Кой е на... Емче, Браво. сега до дека няма куче да лае, не се секирам я. Не ли? Тога е проблем. Тогава има чутак. Човека кучето не залае не е проблем. Отиде си кучето днес. Да знаете ли за кучето? Па кажаме му да. Ама то е оригинално. Не се кажува, някой вчера да въгяха. И на него ли му кажувал? Не, он кажува. Да, я кажува исто. Кой кажува? Не, кажува Бажо. Але Боже сам си кажа, Сам брутите. си кажувам. А после рече, кой ти кажа? Е, па ти. Кай си, бе, Дека се те живали. Йоко, бе. Еме, мокри ми се. Много, седи на стола, ако да още повал. Е, ако да я на стола Она се седна. душирала. Жано, они банят столовете да не седат гостите. Даде да си ода Що точно. правиш, бе, Да се Йоко? разводят и да се... Аз си Кога нищо. последен път се видим? Вчера. Како не Е, вчера? какво не се приеме телефонски мабет? Кога си дойде последен път? Пази децата да не ми се нанат. Само ако до бабедраница Аз може. забрави това да не съм брат. Извини. Абе, знае се за теб. Дай сега. И? Yovo, Значи, what did I tell you about the tray? I forgot. Сигурно. Ама, I saw over there, I was confused. Защо? Па за тебе, който иде да... И пропадна човек. I'm very confused, вечер няма да спие. Да. Thank you. Благодаря си, айме си случи. Кайче! Това, пред майче. Ая! Вода. Обична вода, да. Бойна. Oh yeah. Can you give it to Kaya? Okay, one Сети си second. тук супа водайца. Okay. Я те сега се снимам. Имаш ли си такво? Дай да ти кажа как можеш да ме наеш. Я нямам Фейсбук за това, има не забрани. Give me about Не знам, дали не си забранила. Не ми трябва, не. Jo, Къде е? Sanđeke, voda pa za ja. tebe. Ima kao. Окей. Ай, ке. Дай го на Кая. Дай го на Кая. What is this? A gift? Gift! Yeah. Окей. Снупи. Баба, I say thank you. Thank you. Кажи, баба, thank you. Шо яде чоколада за сърка. Е, па отима парчиня. Да, има и со ораси десо. Шо Дай ти оръчията, ще се направи. И тофи. Тофи има и миндали, мисля. Това кашла. Аз имам брат. Първо седи, не мога да пия. мокро е. Па и забреши. Далибор. Have a sit here. If you want. Я ти си там усет домачите. Няма да внуците. Любови, Любави! уште си се от правата линичка. Не, семено. Епа. Сега запознай на фризерка. 3 снежани. Една тамо, една снежана ще е Швейцария, тук ще има. И вика, знам я тази снежана, вика, ме тази ще е биран. Се ме шише, се ме устър прави. Он вика, па дойка ме, няма да се гледам. Много ма ти паметно. Яна, няма да дам пари. Я вика, ме трябва да дам пари, я вика, да къде е да плата. Башо финта. Чекай, ќе видиш ти. Опни му европска земја. Нека ти дойме. Па ја то... И ово бе. Ти дойш към мене. Ама нямам пари. Е, добре. Имаш долари. Така ли, маче? Не е проблем. Не, бе. Проблем За няма. Йово нема цена. Няма. Точно. Ово не без Йово цена. е скапо другарче. Пустерия, да, Скапо другарче. Нема. Сият ли ти се трябва, Миксо ще го направи? Не, аз само сирово ядам, друго не. Ама стави, суви, Ама не взимам, аз само миндали взимам, нищо друго. гюбе. On не ме дает. Дай да го... А ово, европски, а овие еврейските? Не ядам това. Йо, я да видиш, Чим е преработено? я да видиш резултатите от кръвта, ще ги взема, да видиш какъв съм, само со... Йова, да си дръжиш камерата. Айде, Йова, доста више па, дека има и за утре. И чеки за децата. Айде, Па снимай децата. ги.
Во ми са внучињата. Првото внуче ми се вика Кирил, А второто втората? внуче ми се вика Каја и имам още едно трето внуче, вика ми се Марија. Гръл, байче почва да зборува. Да. И кај е третото внуче? Третото внуче е со мајка и оти Мала. Марија, шо велики? Абе, оти е мало. Колко е големо? А колко е големо? Една година. една годинка. А во колко е? А 3, А во? 4, Леле порастанале големи на себе. да, они са големи, они одат на школа. Браво. Одат Кирил и Каја, одат у градинка, нели баба У која кажи? градинка одат? Кажи баба, у која градинка сега на чичкото, кажи дека е градинката ти баба не Абе, знае. а јас те на мачето му кажува, гледам го тај стан, Кој тој стан? тука на во, шо бав зелено, те сакам да дам станот А да тоа он да биде на А оно да биде на Никица стано. А, на Ја таа викам стан во ли тоа кафа, зелено? тоа треба зелено што е направи. не се живее там. Леле викам како. Абе чекај, тоа не ли беше тај стан на Тошо Гунтеров? Е, па мислам Не, да не. газата се викаш ако не се лажам Не, не, точно. на бунтур од вас. Знаеш кој беше тај бе? Мите тај со брат и сестра, сестра што му беше дебелка една буцкаста Он ја и купија фактички. Ласто. Не, Ласто е там, кончи Ласто тај е Ласто. продали. Навака гледа Ласто на гаражите. Уф, леле. Леси. А, од она страна. Ела те баба. Ласто на Ајде гаражите. да видиме носитон. Свој баба Чи беше тај стан бе? А вони го купија дек тоа горе живее од Дузлото. Сега тоа е дете на тоа што се види наша генерација. Не знам како се видиш, ја не го знам кој е дете. Знаеш ли Седи баба? след. Ако кафе само со